Днес, Света Богородичка, има напътствие за теб. Моля, мила Света Богородичка, дай напътствие за всеки един, който гледа, за всеки един, който е тук. Много страхуваш се в момента, блокирала си в момента, помоли да ти помогне. Някакъв емоционален блокаж и страхове, но има излизане от тази ситуация. Помогни да ти помогне да се справиш. Наистина тя е до теб и ти помага. Помоли я, за да ти помага още повече. Може би някой те е измамил, някой те е излагал, някой може и да е откраднал нещо от теб. Прости му. Прости му и просто бъди по-внимателна за напред. Бъди внимателна с хора, които са около теб. Не се доверявай напълно. Чуй си интуицията за тях. Много избори са пред теб. Както избори, така и може би илюзии. Чуй сърцето си, отново е посланието на Света Богородичка за теб. Чуй интуицията си, обърни се към себе си. За лична таро консултация пиши ми на Viber, WhatsApp или на посочения телефон. Ако някой друг ти пише пръв в месенджер и се представя за мен и ти иска пари, знай, че не съм аз. Аз не пиша на моите клиенти първа. Бъди благословена и моли Богородичка да ти помага.